за младото семейство, за техните родители, за всички гости. Най-новия качек на оркестъра. Поздравате от Генчо, нашия колега и неговото семейство. Поздравяват младото семейство, техните родители, сватовете и всички гости. Айди, Яша! Hey!
odsedeočem. Че за Нико, за световния шампион майстора, много специално. Също така, за младото семейство, за техните родители, за всички гости. За младото прекрасно семейство, за техните родители, за всички гости. И най-вече за Нико майстора, за шампиона. Айо, шампиони! Я шагалак тигру! Ясен, ясен! За най-добрия майстор балкански полуостров специално!
Още 10 точки за оркестра. За Рико Майсона. Number one Майсони. Аймо шампиони. И йота. Поздрав от Младоженица за всички гости. Синя Невлачко. Пашамир. Много специални поздрави, специално от Младоженица за неговите родители. Пърсенден спечирбе, специал, пър фамилия Силянцил. Мунга пърсени. Бъркасова. Vamos,
verirdim. Dima utanır. Për qënde, për Kosova, special Pasamir Zemra ime Ana A i shte kja u Dhe u gati Zemra ime Zemra ime Ovo E shem Do minor, do minor. Aje di sa qëllë të dua, aje dil, aje dil. Kua di e të nuk e dua, aje dil, aje Música. Muito bem, Zé Manoel.
Zorian, a jedin, a jedin. U kem përden, zemra i mer, a jedin, a jedin. Orçu, samo piano. Gus, gus. Se nisën si ditën një kemi Aman me trelen aman Se nisën si ditën një kemi Dünyadan uzak
Светила ли очи? Валим дали, Султан.
Сега ако обича Стоянчо и Натка, после да се готви Джасмина. Очерти, почертавай, мажор. Поздрав специално от Стоянчо и Натка. За малото семейство, за техните родители и най-вече за Серго. И от Серго обратно за Стоянчо и неговото семейство. За най-красивата булка, за Бейонсе. Назвало те мера в Коркоро. Се букел дар ме джавел дар, ой ноне, ой ноне, ой ноне. И на джарна не маге бабове. Soy barre mugendar me chaven son sinama Jamayu Стоянчо и за неговото семейство и най-вече за младоженците. Без Натка, без Натка. Таро мамашо, Чико Супа, Чико Стояни, Яса не Яса! Yes! Go! So!
Цупата, за Стоянчо и неговото семейство, за младоженците и за всички колеги. За Серго, за Серго, къде е Серго, за Серго. Я ще отлучай. Поздрав от Ибро, от Ибро, специално за малото семейство. От стария бен, от стария бен. Жанчикар Парачикмас. Се, се, се. Благодарим на оркестъра. Браво. Айде сега Джасмина да поведе хороното и после да се приготви торта. Джасмина. Също така от стария Поничка. Извинявай, от Поничката, Сашо Поничката. Поздрав за малото семейство, за техните родители и всички гости. За най-красивата булка, Бионсе. Не забравяйте. Зелена яка, ламинор. Поздрав за Айран Гранде. Let's go. Зелена яка, а не мауря, айди чае, вам са теки ма. Зелена яка, а не мауря, айди чае, вам са теки ма. Кажи ми да, да, да или не, глаза угенема. Кажи ми да, да, да или не, сари тументе керен. Да, да, да или не, глаза угенема. Кажи ми да, да или не, сари тументе керен.
благодарим на оркестъра. Сергей, тортата готова ли е? Ефектите ми намали. Ехото ми намали само. Ре минор. Ако го искаш ти, това си в краката ти. Борчо, знаеш любов, кто съм? С кръвта от вените си, обичам, обичам те, за тебе живот, готов съм. Дошле вено карги му, дошле вено карги му, ти ме продължи, ти го наброш, мати, живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която... Абе, за това те обичам тебе. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Той е опазител, ще бъда винаги. Решаваме по-скали, мари. Искаш ти, ще ида и там дори, където дявола не сме. До последния си дъх, аз ще видя на слънцето ден, да те гре. Живея само за тебе, ако мирам само за тебе, няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, ако мирам само за тебе, той ангел пазител, ще да мине. Живея само за тебе, ако мирам само за тебе, той ангел пазител, ще бъда винаги. Живея само за теб, умирам само за тебе, той ангел пазител, ще бъда винаги. От Серго Калеята за всички роднини, мроднини, братовчеди, братовчеди, за всички гости, които го уважиха. Шумон ме туке, сука макера, дари цигана ти душа, смирино мам. Ха-ха-ха, поле се те бъдине, она не дуче, а рача я вене. Ха-ха-ха, поле се те бъдине. Съмето за Майя и за цялото семейство. Благодарим на оркестъра. Дами и господа, току-що започна играта Стани богат. Умолявам моите колеги певци да заповядат. Ще се видим сега, рекламайте.
Върши работа за кръчма, върши работа за кръчма. Е, аса бе! Върши работа за заведение. Yes! Слава да са живи и здрави! Да са живи и здрави! Я шаме, стария поничка! За внимание от Сашко и Джасмина. 200 лева на малото семейство да са живи и здрави. Стария Поничка, Саша Поничката, извинявай, от Саша Поничката. Красни, аз ще подарям от 150 лева, нека бъде живи и здрави. Идемо. Че ви издаме и последен микрофон, ако може. Йоша!
Перестанемо. Сашко и Митко Солева, живи здрави. Мирене душа, бере се. Лена Севета, бере се. Живи и здрави! Благодаря! Сол! Оча ви бари нега мену пурива Гело му те ни беш Да си живино Olena me te varara, lengi viva me te gera. Ocha me barine a me purva, gilo mo te ni pe. Patko ven si pere se ne varma, odo se me isu ide se točki za orkestra. Deva sa stipe, olena me te varara, lengi viva me te gera. Per essere la ci trovi Oh,
Продължаваме ги от ЧК Петрич. Идемо, яша! Да се почи за оркестъра! Живи, здрави! Затолчай машината и осени оркестър за каса до специално! Веселево на малото семейство, 10 точки за оркестъра, живи и здрави! И да му продължаваме! И така, 10 точки за оркестъра. Поздрави от нашия брат от Оги и от неговото семейство. За малото семейство специално. И от Чичо Павката, също така за малото семейство, за всички гости, неговата живи и здрави. Идемо, ми бемол, Симона, оригинал. Яша. Айде. Яша. Нашия брат, подрема 200 лева на малото семейство, нека бъда живи и здрави! Продължаваме с останалите гости. Александра Спесяна,
здраве за маленката петица. Я сам. Росица и наше ваткова ви подреба 200 лева и 20 точки за оркестъра. Идемо, продължаваме. Дудка дава 100 лева и Фатма 100 лева. Ето бъде живи и здрава. Фатма 100 лева. Yes. Орхан подрева 200 лева, нека бъде жив и здрав. И продължаваме с останалите гости. Айде, тик-ток, моци! Дудка, 100 лева, живи и здрави. От Орхан 10 точки за оркестъра. Айде! Автомобил номер 24 29 44 29 44. Да премести автомобила Мерцедес. И е шанси. Дедо сада подрева 100 лева. И е шан. Сама.
И така, 100 ще да подарим 100 лева, нека бъде живи и здрава. Оги и Сочи до 100 лева, живи и здрави. Идем! Така, Шоко и Анета, 100 лева. Нашия брат, Авдучо, 100 лева. Yes! Thank you.
152, živí, zdraví. Vodko tam, které se nemá. Dvajce točky z orkestra, živí, zdraví. Vasko, je! Špíra! Yes, sir.
за най-добрия футболист Кристиано Роналдо. От нас и негото семейство поздравя Чорбаджията за Серго Патрона. Я за Серго Ил. Също така за Султан, за шампиона, за Водоженеса. Оркестра, яса, яса, идемо! И така продължаваме с Лелята Искра и нейното семейство. Ги очека Тико!
600 лева на малкото семейство и 50 точки за оркестъра. И я ще почвам. Живи, здрави! Така, битко и неговото съпуга подарява 100 лева, неговото живи, здрави! Reserva y esa. Y de nada, solo. Cateto, Reserva, живи, здрави. Юни, Пенесе, живи, здрави. Леничо, 50 лева. Айде, я ша. Сарко, 50. Лена Мирка, 50. И Лена Даниела, 50. Наше брат дига до 50 лева, живи здрави! Адо, 50 лева! Живи, здрави! Най-добрия майстор, Балкански полуостров, Яша! Thank you.
наши брат Юли, подарява 200 лева и 20 точки за оркестъра Живи и здрави. Продължаваме с останалите гости. Гени и неговата съпруга подаряват 150 лева на малото семейство. Живи и здрави! Които сервират в кипър, подаряват 150 лева, нека бъдат живи и здрави. Тъщо, 100 лева от вани и 50 лева от Атенка, нека бъдат живи и здрава. Милена и Росе от Благоевград, които се намира до Фангия, подарява 150 лева. От Сичо, Кутата, 100 лева. Нека бъдат живи и здрави и 10 точки за оркестъра. Хайма! Ей, туй! Ей, туй, туй, ша! Който се намира в чужбина, подарява 150 лева на малкото семейство, нека бъдат живи и здрави. Това, Ани, 100 лева, живи и здрави. Hey!
Jaša, Jaša. Hej! Благодарим оркестъра. И така, много специални поздрави от Вало и Маша за малото семейство, за техните родители и за всички гости. Сот е баща вас, хопа ли майче? Най-долното чергарско. Ми минор. Направете ефекта. Маша, 200 лева. Добър ден. Сега продължаваме с Марто. Красо ли е първо? Айде, Красо. Исто. Emily.
Илия. 100 лева. Сунай, който се намира в Германия и негото семейство. Динамика. Авиво, акаяра, анеони, теги лаве, сареге, мой тебе, не. Ако бича тунчай, Олеони гай вене, сареге ой вагане, вареве ой аке. Опа! Се намират в Германия. 100 евро от Марио и Сандра, които също се намират в Германия. Айде тут за. Се махни 10 евро, брат. И така, Марти Шанс, най-оборотното такси на България, с най-дългите курсове. Абе, мама му дева, чекай малко, бе. Малко реклама! Веста нема! 20 лева за оркестъра, да е жив и здрав. Марти Шанс. Осе 20 лева за оркестъра от Марти Шанс. И така, от Марти и неговото семейство, Марти Шанс. 200 лева и 50 лева на музиката, да е жив и здрав. И все така да дарява на оркестрите. 100 лева от Краси Леоне и от Джамиле. Ето това е, какво се редиш тука да чекаш? Ай, оди си, седни се. Добре. Ми мажор. Düşmanları yarışırız, para çok, para çok. Makineleri yarışırız, güzellik çok çok. Bütün gözleri sivilse yapam. Bir dakika, Otsimo. 50 лева. От Ники също 50. Да се живи и здрави. Хоро бизнес,
Един хубав кючок. И Стоянчо от 200 лева и 100 лева до тука на оркестъра, 230 лева за оркестъра, от пушката и негото семейство. Опа, колко са? 70 лева от Борчо. И за всички гости. Добре, идем ще. Чакай. Не е верно. Колеги, вики звелики. Поздрав от нашия колега Ибро. И така. Моля за внимание. Нашата колежка Илияна. 50 лева да е жива и здрава.
50 точки от Фидето, да е жива и здрава. Лева от мамаш. Най-добрия. Супа. 70 лева от нашия брат Супата. Колеги, може ли ре? Ре, ре. Негър. Хайде. Окей, окей, близо като змей, като африканска нинджа, мамо. О, ММА, мама ММА, мама ММА, мама ММА, мама ММА. Окей, окей, близо като змей, като африканска нинджа, мамо. О, ММА, мама ММА, мама ММА, мама ММА, мама ММА. We want you, want you. Кола, жълта кола с номер 194-54. Находи да се премести колата. Петър Шлински кючек. Thank you.
Браво, Поменчо! 180 лева от Пламен и Веса. И 50 лева на оркестъра. Английски паунди, евро. Домали. Всите гости от Сандански. Eu sou venoso e
400 лева и 50 лева за оркестъра, да е жива и здрава. И неговата съпруга. Ми минор. Ya ni ya na ino Oh, yeah, so here.
Haide s-o ghina, bob. Haide s-o ghina, bob. Бабата и дедото, 200 лева и много подаръци, да се живи и здрави. Аре, Сашо. Песотин лева от брата Емо и от неговото семейство и 200 лева на оркестъра. И така, от сватовете от Англия, не ми ги давай на мене, дай ги на младоженците. Виждал ли си поп да връща пари? От сватовете от Англия, 150 лева да се живи и здрави. От мамаша за неговия зен и за неговата сестричка да са живи и здрави.
ваша за сватовете, за малото семейство, за зетци и за сестра си. Специални поздрави. От братчето Сашко и от неговото семейство 500 лева и 200 лева на музиката и едно пръстенче да са живи и здрави и все така да даряват. Има ли още? Айде. Сега дедо Салата ки води едно хоро. Айде, красив. Най-хубавото хоро за тебе. За малото семейство. За техните родители и всички гости. Айде, сватба. Моля, внимание, внимание. Най-големият тромпетист в Софийски окръг. Шампиона! Хайде! Цела нощ до зори, ушки майко покая, пирина се разтрепери, сватба и се весела. Пушки, майко, кукая, пирина се разтрепери, сватба и се весело. Сватба е голема, сватба е балканска, пияна е хубава, мома. За най-щастливият дядо много специално и за най-красивото младо семейство. Се разтрепери, сватба и се веселат. Сватба е голема, сватба е балканска, яма е хубава, мама я зедо.
veselot. Kapano silmo mi kaudri, zurnine kavijat. Da otide mila majko, zide da se vesela. Bravo maestri. Ajde,
Две невести тик ви брали,